Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Оме ТВ. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. Направихме един малък експеримент на края и се получи готино. Става дума, че един приятел влезе в Оме ТВ, сподели екран и аз гледах и заедно се разбирахме какво да казва. За жалост обаче съм сложил само един кадър от това, защото повечето хора скипваха, но се надявам следващия път да се получи още по-добре. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ама тя не е за слаби сърца, моето момче. Смисъл, как да ти обясня, че трябва да си много корав човек. Разбираш, ще ти издържи ли сърцето? Ще ми издържи, давай. Убеден ли си? Да. Добре. Така, значи, имало едно време, един принц и една принцеса. Той е бил принцесата. Слушаш ли ма да не изгуби интерес? Не, слушам те. Един принц и една принцеса. Те живели в замък. И тогава те имали супер много животни, разбираш ли? Супер много кучета, котки, коне, кот сеч. И, нали, трябва да ги нахранят. И забравяли да нахранят кучето. Кучето някакво такова избесняло човек. Почнало да кърти, да чупи, да... Превъзбудило се. С една дума се е превъзбудило. Като тебе, да? Да. И човек не е станало добре. Нататък да продължава ли? Аз нищо не разбрах. Тук, но давай. Абе, маняк, знаеш ли ти, че ми приличиш на един? Приличаш ми на Shadow Hex. Знаеш кой е? Кво? Един Shadow Hex. Много ми приличаш на един Shadow Hex. Не знам. Не го знаеш, сигурен си? Да. Убеден си, че не знаеш кой е Shadow Hex. Да. Кажи, аз съм Ангел. Аз стига, бе, ти... Казвам с Ангел. Ангел си казваш? Да. Сигурен ли си, че си Ангел? Да, на 100%. Брат, покажи документи. Откъде да знам къде ми рича таката сега? Брат, ти не си ли Васко, бе? Идем от дискотека. Не, Ангел Илиев. Убеден си. Да, Ангел Илиев. Ангел Илиев, ясно. Напиши във фейса. Сега, Ангел Илиев да напиша. Да. Ми излизаме един... Имам един от моя клас, Ангел Илиев. Един полицай с дълга коса. Един младши полицай с дълга коса. Ти си с дълга коса, така ли? Да. Не, Вася, знам това, че си ти моето момче. Скипни го. Не дей лъжи, малец. Скипни го. Ти си. О, брат, тролвам те. Виж, поне късно, но на време. Кажи, мене гледа видео. Гледаш ли ролплей? Кво? Ролплей гледаш ли? Ами... Не много. Ами да, аз ти описах герой от там. Затова. Един приятел. Бакук. Ами не го знам аз него. Добре. Ти стримваш ли това? Какво казваш? Ти стримваш ли са? Не. Добре, пожелавам ти много здраве, щастие, късмет, любов, пари, жени, много абонати да имаш. Всичко ще пожелавам на тебе. Мерси, братле. Ай, лека вечер. Чао. Брат, напорен. Видя ли ме, бе? Кво стана, бе? Кво стана? Какво стана? Човек, некои се бахти големия, брат. Какво видяхте? А, не, паранормалък скрит. Не, бам се. А, добре! Ти знаеш, че го казах и път, като питаш, брат. Ангел е по-малък от мене. Какво видяха очите ми, черна мамба?
Най-накрая, Василе. Порното. Оста. Ти кажеш истината, човек. Какво става, е Анонимус? Нищо при вас. Братле, какво цъкаш, бе? Нищо. Майнкрафт? Позвам си музика. Майнкрафт? Кобля ни, бе, брат? Те е страх да ни гледаш ли, какво? Гледам ви. Имам два монитора. Сте ли, бе? Братот, мясаш ми на некав хакер, честно. Не знам, може. Ами не ютубърс. Самата обстановка, гледа каква тъмна, некав комп, две камери, следиш ли ме? Искаш да те застрелям, бе, брата? Имаш и пистолет. Пистол под ръка не, ама нож. Е, интересно как ще ме застреляш с нож. Лесна, бе, брат. Ще видиш. Аз ако имам пистолет, какво става? Е, бавка, лека вечер, братленце. Какво става? Какво правиш, бе? Нищо, ровя си в нет, ти. Къде гледаш, бе? В компютъра, къде? Къде? Навън ли си? Играеш ли? Какво правиш? А, брат, може да разбиваш Фейсбук? Какво? Можеш ли да разбиваш Фейсбук? Не, що? Ами, трябва да разбим един Фейсбук, бе, брат. На жена ли? Ого. Е най-добре да ѝ разбиеш главата, да. Че жените управия нямат. Да, съгласен съм. Да? Какво правите вие? Не мога без причина. Направи, взимай телефона и влизай в чатовете. Не бе, никога сме заедно. Тя оправя нещата и не ѝ пише никой, не се пише с никой, разбираш. Мисълта ми е да я набара най-когато очаква, разбираш, да видя какво се случва. Не знам. Тука бе, вот. Как го разбия този Фейсбук да я разбия един път отзад и аз? Трябва да си измисли нещо. Вие откъде сте? Велико Търно, брат, ти. Да. Аз съм от Дупница. Да си жив и здрав, брат. Ами, не знам. Той тъс липса на доверие не води до добро, брат. Знам, познато ми е. Ти на колко си? На сега ще правя 19. Аз съм на 21. Моля! Да си жив и здрав още 5 пъти по толкова с брат. А, дано и ти. Ами, който стане? Теше. Не знам, брат. Тъс любов, то вече не знам има ли любов, няма ли любов. Според мен няма в 21 век, ако питаш да, мен. Да, да, и ти си много прав да те кажа. Фаща и друга, имаш време, младци. И ти си прав, друга страна, ама брат, ко да направи, като не съм курва, да, ари кажа. Е, няма, фащаш курва. Е, не бе, в смисъл, не съм курвар, не мога да се различни, бе, брат. Не бе, ти просто се забрави за нея и ще търгаш някоя друга сериозно също. Е, да, ако беше толкова естествено както на думи, а беше се оправим някак си. Така, имаме време. Ще го преживееме. Колко човека сте в колата? Четирима. Той е дискотеката вече, тука. Е, мисля като няма, да. Той е кафене, бар, дискотека, пицария, всичко. Ехе. Баничарница не бъде. А баничарница няма ли наблизо? Има, ето я. Не мога му. Ами жив и здрав, брат. Айде, лека вечер. Жив и здрав ти. Лека. Ау, CSGO Pro Player. Кво става? Бия, брат. Кво каза, не те чух? CSGO Pro Player. Не съм, не играя CS. А, Shadow Hex, ти ли се... А, бах ти букука, брат, за кво седиш тоз сайд, бе, брат? Ти си загубен тапар. Кво става, брат?
Лигам се с приятели, тук сме се събрали в Дискорд и ме накараха аз да пусна и така. Добре, брат, ай ш... се напред. Това е други, който ти оправи клипа. Вадей, какво беше там? Спиш ли, приятел? А? Спиш ли? Не. Да не те събудих. А, добре. Какво става? На какво играеш? Нищо. Слушам си музика. На казино ли играеш, бе? Не, бе. Слушам музика. А. На колко си? А. На 30. Откъде си? София. Добре. Какво правиш този сайт? Малко разобразие, нищо по-важно. С какво занимаваш? Работя. Ама какво? Магазин за хранителни стоки. А, супер. В София. А не бе, ти от София. А ти? Онлайн бачкам аз. От компютъра. Ага. Как че бачка. Ама какво точно правиш онлайн? Продаваш стока или? Да. Каква стока? Дрехи. Наркотици, наркотици кажи. Как става това? Еми, намираш си някой магазин, предлагаш му да му направиш онлайн версия и така. И каквото купиш, мисля хората каквото купят, ти взимаш процент. А моля ли ми уредиш и аз да ползвам такава работа като твоята? Онлайн. Трябва да учиш му кажи. Не знам дали, не знам колко си на ти с техниката. Ми не кажи горе-долу съм окей. Какви неща можеш да правиш на компютър? Даже би казал, че съм окей. Да, това е PewDiePie, брат, ти не го ли познаваш? С Excel можеш ли да бачкаш? С кое? Не. Еми, трябва него първо да научиш. Бате! Слушай, слушай, ти му викаш, ти окей, на окей ли си техник, какво беше? С компютрите. Той, той вика, ами окей съм, не, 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 чакай, всъщност, абе, окей съм. Знаеш ли да баскаш с Excel? Ку? Не. Ало. Здрасти. Стрима има ли? Не, какво става? Shadow Hicks, ти ли си? О, брат! Да, здрасти. Чакай, че са спигнах тук в колата. Свети с гъб там, викам. Добре. Аз опитам да се прикрия, да не ме познават, то нищо не помага. Ами, voice changer се. Да, да. Твърде а, много си... неща трябва да си прецакам по компютъра, за да го пусна той нещо. Ма не, защото биш застанал. А пак сета пъти последния, не го знам точно къде. Нали, плюс че видях отстани нещо, не знам. Но останал беше. Кой ще лаки, какво смятане? Кажи, кажи, познаваш Ангел. За клип ли паеш нещо или стимваш момента на някак? По принцип снимам, ама се лигаваме с приятели и каквото стане. Еми... А нещо против да те включа? Ами не. Супер, ти на колко си? 17. What? Моля! Брат! На 17 защо? Я си хам, аз не виждам, че те сравнение с теб, what the fuck? Аз след по-малко от месец правя 22. 22, ама сега... Аз малко съм балясал, да, от карантината. Казах си, че... Мале, то не е само добрата, не знам. Ами... Кю седмицата ма били? Защо всички ме питат за нея, да, върви си. Не, в смисъл, ако се замислиш, кой друг български ютубър има кю седмица. Пресли има Субаро, което е... Това кю седем на един път. Е, така, изкарах късмет с него. Пресли има Субаро, но ти имаш кю седмица. What? То слушай ли? Честно казано, не знам повечето ютубъри какво карат. То чулите? Ако се замислиш със сети някакви работи, знам, че Цецо караш голф. Цецо Хевана? Да. Мисля, че имаш голф, ако не се лъжа. Голф 4. Дори не знаех, че той има кола. А, други ютубъри, освен Пресли,
за Слави Клашера, знам, че има някакво BMW. BMW? Да, кой само това знам, не знам каква серия. Или 530 беше? Е, 60 беше. За останалите не знам. Еми, хубаво, беше му приятно. Не се пете сега изпълко. Ти не си гляд се намеря. Радвам се, че се видяхме. Чао! Какво става, момичета? Здрасти! Какво правите? Момински парти? Нищо. От къде сте? Познати ми от някъде. Познавам те, аз може. Кажи, че преди малко сме видяли, ама ме е скипнала. Преди малко си се видяла с един мой приятел, ама сте го скипнали. Кой приятел? Кой? Shadow Hicks. Хекс, бе, какво? Shadow Hicks. Не е вярно. Да, бе. Васил Калинчев, да, в момента си говоря с него. Кажи, чакай. Кажи да си каже, да си напиши инстаграма, ще лайк на една снимка. Чу ли, Денка? Напиши си инстаграма, Васил ще ви лайк на една снимка. Даже вижте му сторито, че в момента си говоря. Аз съм с private аккаунт. Аз не. Аз не. Кажи да си види инстаграма. Нека Генчева си види инстаграм. Сбъдваме мечтите на хората в Ome TV. Еха, аз съм доволен от днешното Ome TV. Често казано, влязох на пълен майтап. Изобщо не влязох с цел да снимам. Но реших и така да го пусна за всеки случай и съм доволен. Надявам се на вас епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!